Хора! Щафетата мина успешно. Над 100 000 човека бягаха на това състезание. Разбихме ги. Бяхме като един български лъв, който изяде жертвата в последните метри. И добре, че се разви щафетата успешно, защото посегнах на най-мъжкото си в подготовката. Не за пишката говоря, а за космите на краката. И трябваше да си ги махна, защото Майкъл Фелпс така ми е казвал. А пък той човека, може да го знаете, има златни медали, олимпийски шампион е, рекорди има. И аз слушам го, щом той го е казал, щом е над мене, слушам го, попивам тия работи. Та така, посегнах на най-мъжкото си и получиха се нещата, а сега се люлям.